Симеон Николов е директор на Центъра за стратегически изследвания в сигурността и международните отношения. Какво става? Байдън е в Киев, руснаците са от другата страна на границата и ако малко трябва да върнем лентата назад, отложи се рестарта в отношенията между Русия и Съединените щати. Обаче е много интересно това, което каза Медведев днес, че Русия се притеснява, че несилната икономика, нейна икономика може да пострада. Та, какво става? Напълно вярно е, че икономиката на Русия не може да издържи нито този тежък камък, икономически камък на врата като Крим, а камо ли пък, ако предприеме нови анекси в източна Украина. Но тук по-важното е нещо друго. Действително, вице-президента Байдън подкрепи морално временното правителство, защото то наистина показа слабост, не можа да проведе планираната операция в източна Украина, няма авторитет и така нататък, така че моралната подкрепа е по-важна от финансовата, от тези 50 милиона, които даде. Но защо се случва всичко това? Напрежението в Украина расте с часове. Преди малко мина съобщението, че е обстрелван разузнавателен украински самолет. Мина съобщението и за готовността на Румъния да помогне с въоръжени сили на своите сънародници, което звучи страшно. Всичко това се случва, защото тези споразумения, които бяха подписани в Женева, всъщност бяха неточни, бяха общи, нямаше срокове, нямаше всъщност път на карта. Те бяха изненадващи и много набързо направени. И тяхната грешка е тази, че те не отчетоха много, много важни неща. На първо място липсата на тотално доверие между двете спорещи страни. Обаче е по-добре с лошо споразумение, отколкото без споразумение, нали? Там, но трябваше да се споразумеят големите преди и да се вземат предвид някои особености. Все пак временно управляващите в Киев започнаха да не се вслушат в съветите, които партньорите им дават. Изразиха недоволство от това, че се решава съдбата на Украина през главите им. Между тях възникнаха противоречия и между бившите. Колко познато, ако върнем българската лента на историята, колко познато е това като противоречие? Наистина. Обаче, господин Николов, да, едно изречение, искам още нещо да ви питам преди края. Исках да кажа само, че не бяха отчетени интересите и настроенията на населението в югоизточна Украина и реакцията на така наречените сепаратисти, според мен, беше много по-логична и много по-силна, отколкото споразумението на висшите дипломати в Женева. Нали не искате да кажете, че Лавров няма влияние и не може да командва сепаратистите? Ако го е направил, е постъпил, не постъпил, но е дал много умни съвети, защото съвсем логично звучи, че искането на украинците да видят перспектива за референдум, да кажат думата си, желанията си. Логично звучи, че искат първо да се разоръжат онези, които разграбиха складовете на оръжие в Киев и в Западна Украина. Има днес две много интересни съобщения, тъй като вие цитирахте няколко. Първо, че лидерът на кримските татари, който сигурно ще разгневи страхотно Турция, няма право да се връща в Кримския полуостров. До 19-та година. Да. И второто съобщение, че мисля, че думите са на Медведев, че с Крим е била възстановена една историческа справедливост. Ако в Европа и в света започне да се възстановява историческата справедливост, по този начин, какво ще стане? Това не обяснява ли защо Обама каза, че отношенията му с Путин са свършили? Аз не вярвам на такива емоционални заявления и съм убеден в следното. До 4-5 години отношенията отново ще се върнат в едно по-нормално русло. Защо? Защото ние живеем в един свят, в който икономическите отношения диктуват всичко. Живеем в един свят, в който може да бъде срината една страна по-лесно с финансови средства и с икономически средства, отколкото да пратиш танкове срещу нея. И вие видяхте колко бързо започна да се променя
мнението на ръководители в Западна Европа под натиска на деловите среди и на едрия бизнес. Това не е ли за съжаление, защото утре може да бъде възстановена така историческата справедливост в Приднестровието, в Молдова, в Полша? Икономическите интереси ще предопределят дали ще бъде възстановена или няма да бъде възстановена. Ако бизнесът реши, че не е в негов интерес, той ще накара политиците да не възстановяват историческата справедливост. Както вие видяхте в Западна Европа как бързо министри, президенти започнаха да сменят, да променят мнението си, да казват не заплашвайте Русия, няма да има повече санкции и така нататък. Много ви благодаря. Слагаме многоточие. Тук ще продължим разговора. Симеон Николов.